Пичове, да продължавам там, де бяхме стигнали. Втора нощ. Някой от коментарите беше ми подсказал за маската. Но не го разбрах, иначе... Ще видим. Foxy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night and you see him standing on the floor and the wall, just flash your light. Those older models would always get disoriented with bright light. It would call the system restart or something. Come to think of it, might as well try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds. Ето справа, един час говореше в играта. Точно една минута. Не минута, а по-скоро. Не да, минута. Щом вече е спрял, значи почва са. Аре бе. Знам, че не искате да ми изкачат, ама... Хай. Почва са. Почва са. Че? Някой каза хай. Чух си ли? Момче, аз поздрав, че не искам. Запомни го. Ако е те до 4-5. What the fuck? Почва са. О, здравей! Как ми махаш? Ай, махай се сега! Чуй да спазя всичко. Уееее! Ше, ше. Хай! Никой няма ми вика хай. Да ви е ясно. То сяно е... Ти много мязаш на... Тей. Тя толкова. Вече трябва да се махна. Аре бе! Мамо! Почва с ужаса! А! Става тука бе! Това ви тука направиш ма убити тука всичките от вентилацията от всякъде. Само една маска и едно фенерче. Кога го правят пи фенерчета го? Да го метна върху някой там да умира. Че да се знаете урока. И тъс кутия. Винаги някаква трудност трябва да имаме. Само напрежение ни трябва. Чай. А, така. Бре. Махна ли са, бе? Изрут, махна ли са? Не. Пак слагам маската. Аз те мога да седя до 5. Маха маската. Абе, тъс още там седи, бе. Какво ще ми правиш там?
A bej, ja sam. E mas, to bi ti kad dođeš ja sa ona maska, to? Hello. E, to je jedin čas mi na tami sidiš. Ni ti li umrzla, vero? Pak slagam maskata. Ma same teš se maham, slagam. Kriš da ni mi puka. Čajte. A, to spod se smini. Ka stara je, sminili se? Čajte, to spod kada ne. Ka stara je. А така. Сябе. Ама се не биде. Така е. О! Махна се. Чувствам как вървиш назад по вентилацията. Пича се стъкам стана и сега почва са истински екшен филм. Ай, почва са. Почва ли са? Готов съм. Щом превъртяхме две версии, съм готов да превъртете с. Чувате ли ма? Мой страх от вас. Кич. Ама аз пак някакъв, ооо, кости ба! Това си грозна! Какво бързо се махна? Видя, че съм фритко. Махна се. А, сега пак там се премести. Абе, не ви ли умръзва, бе, да ви скачате? Всяко момента ме убият. Ще съжалявам. Това маската, сели си така. Добре, секундите. Оу! Оу! Къв стена бе, чудовища? Бих ли ви? Да, бих ви. Я, да ви е ясно. Аз съм мастъра. Както да е. Видяхте ми какво ми беше изражението. Добре, както да е. Ще кажа чао, ще се видим в следващия епизод. Yeah,